Елате ми на гости се завръща с ударно начало и гости, които вече много добре познавате. Тази седмица в кухнята ще се вихрят участници от сезон 4 на къщата на инфлуенсърите. Това са Памеца, Даниела, Илиян, Виктор и Грозденка, която ще бъде домакин в този епизод. Здравейте на всички, аз съм Грозденка, най-красивата циганка, и днес ще готвя. Ох, пак ще се изложа, надявам се да не се изложа. Яница ще ми помага, сестра ми, и отиваме на пазар. Аз съм първата, която открива сезона. Вълнувам се със сигурност, защото аз вече съм минала по този път и нали казах, хайде ще пусна първа, пък останалите да са по-спокойни, че аз нали съм по-опитна. Какво съм по-опитна, не знам и аз. Там се изложих на макс, тук сега ще разберем дали ще се изложа. Но да, притеснявам се, много се притеснявам. Грозденка разбира, че има изненада в кухнята, а продукцията й обяснява, че трябва да хвърли 3 зара, които ще й кажат продукт, вкус и начин, по който тя трябва да приготви едно от ястията в програмата си. Те възикат ли ме се? Хора, сериозно ли? Абсурд, аз вече се подготвих, какво ще правя? Кой ги измисли тези неща? Откъде се появиха тези зарчета? Имам чувството, че направо припадам. Цялото ме меню е готово, всичко си избрах, знам какво ще си готвя и накрая идвате вие с вашите зарове. Давайте ги тия зарове, риба да ми се падне. Сьомката брои ли се за риба? Брои се, нали? Надявам се да ми се падне нещо, с което ще успеем да се справим аз и Яни. Риба! Ами екипа, един е гледа на там, другият на сам и аз към самия момента, бум, ставям зара на рибата. Ще готвим риба! Какво съвпадение? Тък му се бях подготвила за риба. Абе, страшна вратка направих циганска. Ама айде сега, позволено е. Гостите няма да разберат, че съм направила такава вратка, нали? Супер, те после ще го гледат. Да не се сърдите. Какво има тук? Има солено, горчиво, люто. Люто да им дам. Солено. Ще сготвя солена риба. Няма да ми е сложно, защото най-вероятно ще прецакам нещо. И да, супер съм това, което ми се падна на втория зар, никакъв проблем. Пържена сьомга, представяте ли си? Как се прави това? На пара! Значи ще готвим сьомга, солена сьомга на пара. Как се готви на пара? Не знам. Трябва да се обадя на Яница по най-спешната процедура. Слушам. Тук имаше една игра и трябваше да хвърлям зарове. Падна ми се риба, за щастие. Солена риба и трябва да я сготвим на пара. Оле, край. Край, нали? Не ми казвай край, моля те. Проблем номер 2. Яни не знае как да готви на пара. Как ще? Така риба на пара, бе, брат. Писа ти предизвикателство, вие да свеш без готвачи. Айде сега, риба на пара ще успеем. Моля, а другите неща? Другите си ги правим както си решихме. Само рибата трябва да е на пара. Бачо. Ама то сьомгата е лесна, ще се справим. Ужас. Сьомга, ама... Яни, не ме панирай, трябва да ми кажеш спокойно, ще се справим. Не знам извънземните Ра и космоса дали ще ми помогнат днес, защото нито аз, нито Яни не знаем как се готви на пара. Направо ме изключвайте, брат, сега и Божана да ми хвърли чините в коша. Няма, моля те, не ме оставяй! Знам, че в този сезон и Божана ще участва, не като участник, най-вероятно като жури, предполагам. Предстои да разберем. Имам списък. Списъкът е огромен. Мисля, че пазар е натам. За тези, които не знаят, намираме се в пазара в Люлин. Защото тук живея. Гроздето според мен е организирано момиче. Мисля, че има списък, който си е написала, така че да може да вземе всичко. Менюто го избрахме заедно с Яни и тя ми направи списък. Пък аз
съм пазарувала веднъж в първото реалити, в което бях пак подобно и сега за втори път. Интересното е, че веднъж вече се изложих. Реших да се пусна в нещо подобно, като елате ми на гости. Пуснах се, изложих се на макс. Сега втори рунд. Не, този път искам да се представя блестяща, защото първия път се изложих и сега ти казах, няма да се излагам. Ще го направя по най-перфектният начин. Но ето, и продукцията тук е малко опасна, защото какви са тия зарове, бе? Кой ги е измислил тия зарове? Толкова добре си бях с менюто и бях уверена и сигурна в себе си. Сега тук нататък почва притеснението. По принцип, при нея има една константна паника, когато нещо трябва да се случва, така че предполагам, че хаосът ще преобладава пред останалото и няма да е толкова спокойна. Пълна каша. Не знам как ще се справя. Не знам какво се гледа. Плодовете, зеленчуците, какво трябва да се гледа, дали са твърди, меки, какво се гледа, не знам. Не знам по какво се гледат. Но кампари е по-дребничко и малко по-едно кампари. А за салата, кои са по-добри, дребните или? И двата сорта са много вкусни. Давайте, тези ми изглеждат по-интересни. Тези изглеждат много яки, тези ще ги вземам. Ама изглеждат много красиво, сега важно е чинията да е красива. Пък дали е вкусно, не е толкова важно. Нали, инфлуенсърска чиния, да може да си я снимаш, да си я качиш на стори. А да питам ли, Яни, освен зелената салата, какво друго си има предвид? Яния, какво е микс салата? Пак звъня на Яни, трябва да я питам за тези салати, защото сега не знам, аз купих зелена салата, а пък на нас не трябва микс. Ами аз откъде да знам какво е микс салата, бе, момиче? Благодаря ви. Те са си в пличета, готови, бе, брат. Как така са си готови в пликчета? Абе, не, че съм се чудила точно какво е микс салата, защото знам, като ходя, нали, по магазините, веригите магазини, там си ги продават в едни такова нейлонови турбички. Но пък микс салата така да купиш от пазара, ти трябва да купиш няколко неща различни, за да го направиш микс. Или... изложих ли се тук? Не да знам. Тиквички, имате ли тиквички? Не. Скъпи? А скъпи ли са? Да. Що избрах точно най-скъпото? Добре, тук мисля, че е това. Или ще ми дадете ли едни репички за всеки случай? Нещо мога с сьомгата да направя. Ядат ли се сьомга с репички? Професионалистите ще пишат долу в коментарите. Не знам, но рискувам и ще ги взема. Грозде ми трябва! Гроздето няма как без грозде! Значи преди да отида в пазара, няма да ви лъжа, мама ми каза къде се намира рибарския магазин. Добре, че екипа зад кадър, страхотни сте и ми държат торбите. Аз съм си същанчичката тук свободна, спокойна. Така, трябва ни сьомга. Сега откъде да знам, котлети или филе? Сега ще ме побърка, ще каже какво правиш, за какво само ми звъниш. Тя по принцип е такава, че като извъня по няколко пъти един след друг и се ядосва и почва и аз на такова с притеснение извъня човек и си казвам, сега ще ми се развика тук пред камерите. Последен въпрос. Сьомката на котлети или ни трябва на филе? Направо си яма голямо филе, килограми нещо. Килограми нещо филе, добре. Пък тя държа, милата. Желаеш ли да махнем кожата на риба? Много интересен въпрос. Дали махаме кожата? Да я оставим с кожата. Май трябваше да махнем кожата. Яни ще я махне. Как ще я приготвим? На пара. Кожата ли се приготвя на пара? Не. Може ли тогава да махнем кожата? Страхотни сте, благодаря ви. Момчето с татуировката на врата всичко ми казва. Питам, искаш ли си кожата? Викам, искам си кожата. Ще правим чипс от кожа. Хубаво е така с тези реалити формати, защото винаги уча нещо ново. И за себе си. Също искам да кажа, че в предното такова кулинарно, в което участвах, го излъчиха година и половина по-късно, така че аз се промених, аз съм чисто нова грозденка. Наистина се промених. И станах още по-духовна и такова медитации, моите си неща. Пазара ми стана много набързо и напрегнато и аз съм си под вълнение и от снощи. Снощи не съм спала цяла вечер. И Ани каза, че трябва да взема обязателно зехтин, за да не готвим с обикновено. Обаче не знам къде има зехтин тук. Знаех къде е. Добре, че сте вие екипа и ми посочихте, че зехтин е точно зад мен.
Намерих го много бързо. Сега ако ме питат какъв вид зехтин с какви сливи, плодове и кайси и какво казвам, ми де не знам. Зехтин бе, човек. Според мен колко вида зехтин има? Най-вероятно много маслени, пълнозърнести. Откъде не знам? Откъде не знам? Жената ли си забрави това? Извинете, забравихте си. Няма за какво. Здравейте! Здравейте! Зехтин ми трябва. Разфасовка, Не знам. половинка, литър и половина. Какво ти трябва? Половинка ми трябва някакъв зехтин, какъвто ми изберете вие. Да е хубав. Тя ми даде също няколко съвета за рибата. Аз и на нея споделих. Аз където и да отида, нали, през всяка Сергия минавам и питам: хора, правили сте риба на пара, правили сте сьомга на пара? Много дружелюбни, много мили хора в Люлин. Добре, тиквички ми трябват. Тиквички. Сега ще питаме. Тиквички продавате ли? Не. Няма тиквички в пазара в Люлин. Няма тиквички, сега какво ще правя? Трябва да има, ако няма тиквички, не знам, защото с тиквичките ще правим тарама. Каквото и да значи това. Честно да ти кажа, аз не знам какво е. Най-вероятно съм яла, но не знам какво е. Извинете, тиквички продавате ли? Не. Тиквички не намирам в цял Люлин. Да ви питам, тиквички продавате ли? Не. Пък един такъв, така ме погледна и няма тиквички. Добре, чакай. Не се карай. Тиквички продавате ли? Продаваме. Супер, страхотно. Намерихме тиквички. Добре, колко ще ми трябват? Енка зомби. Така ли? Много благодаря, много сте готина. Бабата каза, че ни е фен на мен и на Яни. Каза да ви предам поздрави. Много миличка, гледа ни подкаста, следи ни в социалните мрежи. Деликатка баба. Да сте живички, здравички. Вие също. Хубав ден. Най-вероятно си е комуникирала с продавачите и е завързала за познанство. Боже, готови сме. Значи искам един ден, дай Боже, като стана по-възрастна, да стана толкова дружелюбна, колкото е баба Искра и такава да съм добричка с хората, не като отида и да гледаме и така нацупено и ти защо си тук? Аз ще бъда като баба Искра. Бабче! Чао! Доволна съм, купих си всичко, успях, пазарувах. Този път мисля, че се справих между другото по-добре от предният път. Ето, виждаш ли, втори, трети и ставаш все по-добър и по-добър. Справих се блестящо, трябва да разберем какво ще се случи с рибата на пара. Мили мои, добре дошли у дома. Вече сме в моята кухня. Както виждате, ще готвим на тази ниска маса, защото сега няма да се обръщаме с гръб към вас и да ни гледате гърбовете. Говоря в множествено число, защото, предполагам, знаете, няма да готвя сама. Поред мен ще помага на някой със сигурност. Надали сама ще се справи. Участникът от кулинарно реалити предаване ще ми помогне. Моята сестричка Яница. Аплодисменти. Тук съм сестрички, много ще се постарая за теб. Здравейте на всички, добре дошли в нашия скромен дом. Стая и половина. И какво искаш, на квартира сме тук? Какво да направим? И какво правим сега? Мен ли питаш? Не знам откъде ще започнем. Честно да ти кажа, с Яни не сме се разбирали, защото ние сме си подготвени. Знаем си от една седмица, че ще влизаме в кулинарно предаване. Нито да сме си правили някаква схема. От какво ще почнем, какво ще правим, кое ще е първо, второ, трето. Не, ние двете сме толкова импулсивни, толкова емоционални, че в смисъл, каквото каже Яни, това ще прави. Аз днеска ще бъда помощник в кухнята. Така, първо почваме с нахута, защото това ще е разядката. Нали? Не знам, аз мислех първо от питката да почнем. Ти докато правиш питката, какво да правиш? Значи ние ще имаме 3 вида разядка, ще правим сьомга на пара, нали? Това ти беше предизвикателството. Да. Ще попитаме ChatGPT за нещата, които се съмняваме, защото аз лично много се притеснявам. Моята кулинарна кариера не е от най-добрите кулинарни кариери. И така, ще правим разядка с нахуч, ще правим разядка с... Тарама. Тарама се казва разядката, да. И ще правим една снежанка, малко по-разчупена, с тиквичка вместо краставица. И питка също така ще правим. Добре. Започваме ли да месим? Какво правим? Като за начало ще ти кажа да си вържиш косата, заради хейт коментарите, да не падне в храната, да си измием ръцете, да си сложиш престилка и да те попитам, защото аз ти бях дала рецептата за тарама, какво ще сложим вътре.
Да ме питаш за рецепта на Да. тарама? Мляко, кисело мляко Да. и тиквички. Това ли е тарама? Не знам. Защо ме питаш? Чакай, че наобратно. О, Боже, направо да ми се удари един бастун в главата. Каква тарама, какви 5 лева? Това не е тарама, това е таратор с тиквички. Тарамата се оказа, че се прави от хайвер. Яница, значи съжалявам много, но ти си по кулинарната част, миличка. Така че казваш ми какво да правя и аз го правя. Добре, ето, нали ще ти кажа сега какво Добре. да правиш. Според мен не може да готви, защото тя ми е казала дори и вътре в къщата, че като бяхме, че не може да готви. Аз само съм чувал, че не може да готви. Или поне има някакво голямо притеснение, когато стане на въпрос за готвене. Но вярвам, че ако се събере, ще извади женското в себе си и ще ни изготви нещо хубаво. А на мен дали ми готвя? Веднъж ми прави сандвич. И до там. Искаш ли да почнеш да направиш хумуса? Добре, какво се прави? Искаш ли Трябва ще да го го пасирам, нали? пасираме? Добре. Ще трябва да прецедим и водата на нахута ще я използваме за вътре след това. Добре. Да го пасираш с чесън. Чакай да изкарам чесън. Те ли ще го отваряш? Това е много проста. Къде яде само Уелингтън? О, хумус. Хумус разядка. Хумус е разядка, той тарамата е разядка и другото с тиквичките също е разядка. Хумуса е нахут. Тахир, тахар, тахур, тахар. Тахан. Тахан! Моля ви се. Давай, после ще го вкусим с сол. Ако чесъна не е достатъчно, Ама почвай си питката, не ми виси са на главата. Така, менюто е следното. Имам няколко вида разядки, микс салата, микс салата с сушени плодове и брутален дресинг с горчица, с мета, някакво такова луксозно. Основното ми ще е риба на пара, сьомга на пара с аспержи. Исках да има и мини моркови, просто слушашавих и в последният момент, нали, и без тях ще стане. Сьомга с аспержи и сос холандез. И за десерт имам една много специална торта, тя си е моя. аз ще си затопля тук 200 мл мляко, 200 мл вода. Яни реши да им направи питка. Викам, айде, нали, да не ми мине и без хляб. Боже, аз честно ви казвам, не знам къде е маята. Смърт! Ужас! Къде е маята, човек? Много сме неподготвени, Яни, наистина сме много неподготвени. Много. Хора, аз верно не знам къде ми е маята. Ще умра, край. Аз се изпотих, честно. Без мая не става ли? Изпотих се, брат, не мога, край. Няма край. Не, ужас, край. Я търси там, бе. Не знам къде е, честно. Ужас. Не, аз съм се шокирала, моля ви. Оле, за тая мая крещя, маята, викам, чакай, нали, като се шашкаме, няма как да я намерим, трябва да се успокоиш. Чакай, дишай! Не, трябва да е. няма я! Човек няма! Ето я. Боже, Господи, мая. Отворих капчето маята пред нас. Вижте, мене ми треперят ръцете. Какво е това нещо? Защото тук Павел Колев и Ицак, аз съм им фен и направо сега те там като ме гледат и направо ужас. Изтрепвам. Защо се смееш? И без това ми е разтреперено. Стига, бе. Тя е фенка на Павката и на Ицака и даже като гледахме къщата, като го излучиха с мен, и тя вика, мале, много им се кефя, много вика, хубаво говорят, много са готини и тя си ги харесва и двамата. Аз им пея песните от малка. Коя знаеш? Коя знаеш я? Де да знам, забравих на песните. Сега. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще караш влак. Тя започна милата да пее, ама аз си казвам по-добре да готви, защото не че не може да пее. Пее си сестра ми много добре, ама пък и текста обърка. Фенка била на Павката и Ицака, пък песента им не знае. Казвам ви, просто почвам с питката без да се обяснявам. Слагаме сол. Ай, тя е такава актриса, актьорка. Само постоянно е Павката и Ицака. Тя е много хитруша. Добре, Грозди, стига си такова 2 часа. Дай сложи малко сол, бе, брати, айде, направи солени манджи тук, да е готино. Да те запомнят, да ослепеят. Те нали я тормозиха там, поне да ослепеят, да се знае. И викам, тук трябва да пресолим манджата. Какво ще правим? И навсякъде, бе, да има сол. Какво ще стане, не знам. Какво да правя аз сега? Значи сега ще правиш
Това са стиквички. Това са стиквичките. Слушай, Грозди, сега ще си пасираш другата разядка, скъпа моя. После ще бланшираш аспержите, всичко ще ти кажа. Да бланширам аспержите. Да. Знаеш ли Добре. как се бланшират аспержи? И аз не знам, ще питаме ChatGPT. Като чуеш бланширане си представяш нещо белене, такова тиган, въртиш го, някакви дори пък то да останат в горещата вода бланширан. Добре, слушай сега. Вземи си от това, слагаш 3 лъжички. Това да не го прецакам. Няма да го прецакаш. Добре. Хайвера. Ние само хайвери ядеме. Как ще го прецакаме? От сутрин до вечер. Хайвера, бат. Аз не му знам вкуса, даже не знам как трябва да изглежда тази храна. Това, чест. значи този епизод ще стане елате на гости на Яница. Ама, знаете ли какво? Аз си казах, дай викам да им сготвиме боб тук, наденици, да им печеме, тя иска сьомга. Кога си яла сьомга в живота? Абе, бегай. Тя идва при мен, където аз работя, тя и гаджето и им правя салати. Много И им рядко. слагам повече месо и ако шефа знае, направо ще ме разбие. То по 100 грама се слага, пък аз им слагам по 200. Какво да правиш? А не плащат двойно, бе, не плащат шеф, ако знае направо да, но той не гледа YouTube. Казвай ми какво да правя, Барборано. Слушай сега, измий си, виж каква си циганка. Измий си чунгурфула, ето. Изчисти си го с лъжица. Не мога. Изчисти си с лъжица чунгурфула, вкарай го там и после пасираш... Как се казва това? Черното, айде. Тая иска да ме изложи, нали? Аз така... Аз си се излагам, много си се излагам. За втори път ли се излагам? Хайде сега, какво такова? Отпусна ли се ти малко? Отпуснах се, какво толкова да ме е срам, аз съм си това. Съм си срам. Ама с мен махалата, знаете ли колко много се гордея? Мене много ме обичат. Нашите цигани. Мен не ме обичат. Що да не те обичат? Умират за теб. Лили, що лъжеш? Аз мятам себе си за добър човек, но също така и за провокатор. Всеки един човек има лоши и добри страни, плюсове и минуси. Провокирам, дразнител съм, но това не ме прави лош човек. Значи, аз ще ви кажа, сестра ми просто... Тя много си държи на Принципите. На принципата и на думата. Като каже, че за нея е черно, значи е черно. Каквото и да кажеш. Цял свят, цяла къщата на инфлуенсърите срещу нея, тя си знае своето. Това е. И това не приемат от махалата. Аз съм по-такава. Примерно, аз всеки път какъв пример давам? Портокала ли с оранжевия цвят? Аз не обичам оранжев цвят. И някой като ми каже, моят любим цвят е оранжево и аз и на мен. Само и само да му се харесам. Аз съм четкарка. Пък момичето истинско, разбираш ли? Аз ти казвам. Иначе е дразнеща. Дразнеща. Дразни ли? Дразнеща, но тя ги побърка там от дразнина. Но е много добричка, всичко ще ти даде. Аз по-така не живея от сърце. Аз с приятелки и с граници, пък тя направо и стават къща, дом, семейство, тя като има приятели, баш приятели. Аз мога да кажа за себе си, че съм изключително осъзната. Аз наистина твърдя за себе си, че аз съм много добър човек. Няма как да видя някой на улицата, примерно, и не ти говоря само за неща, които да не ги поздравя, да не им се усмихна. Може да се държиш много идиотски с мен. И аз, въпреки това да съм такава, окей, на мен веднъж каже ли ми се, Грози, съжалявам, дори и да си ми причинил най-голямото зло, простено ти е. Не тая злоба в себе си, не тая омраза в себе си, нямам задни мисли за хората. Чуй сега, скъпа, моля те. Ела тук на масата да те снимат, моля те, че... Де да знам, да не ни се сърдят Павел Колев и Цак. Аз съм четкарка, бе, ще ме вземат сигурно в новия сезон, ако се запише и ще ги четкам. Сестра ми най-вероятно ще е фаворита на къщата, няма да има такъв скандален образ, тя ще ги съсипва там да се смеят от нея. Имаме много мил съсед, защото го помолихме за още един стол, защото ние имаме 4, а ние ще сме 5. Ако трябваше да стоя права, и той... Много е мил. Да, много мило е това, къде ще го сложим? Ми аз така ли трябва да стоя? Гледай. Ей, така ще съм. Хора, ние сме от 7-8 месеца в България като цяло. Преди това си бяхме в Германия. Няма столове, няма толкова прибори, няма толкова неща. Нормално е, тепърва се местим. Това е самото начало. И нямаме 5 столчета, имаме 4. Ама пък ние сме сестрички, за какво ни е още един стол? И съседа ни даде едно столче, ама ще трябва да мисля друг вариант, защото няма да стане.
Консистенцията на нахута, която търсихме е точно такава според мен. Не трябва да е чак пак толкова на паста, но има малко парчета чесън. Не си го пасирала както трябва. Кои ще са ти гости? Илян, Виктор, Даниела и Памет. Чесъна в устата на Виктор. С цялата група, които ще дойдат тази вечер, сме си в добри отношения. С Багдасарян много се харесваме. В смисъл, имаме си приказка, но не сме си били така много близки след формата да излизаме напред-назад. Илян ми е душичка. Много го харесвам, много се разбираме с него. С Памеца след формата също няколко пъти си писахме, пускаме си гифчета по лайфовете, той на мен, защото и двамата сме тиктокъри, той ми пуска гифчета, аз му пускам гифчета. В окей отношения сме, с Виктор също сме в добри отношения, след къщата няколко пъти с него пак се видяхме на събитие и такова, но нямам никакви проблеми с четиримата. И много се радвам, че попаднах в такава седмица, в която четиримата са окей, защото с останалите малко на кантар са нещата. Кой изобщо яде синьо сирене? Кой нормален човек яде синьо сирене? Какво? Кой нормален човек яде синьо сирене? Само ви по обществото. Това не само, че мирише ужасно и на вкус е направо... Ето, нежих се. Аз по принцип... Настръхнах. Аз по принцип не обичам топени сирена. Не ям топено сирене и дропчета също не ям, черен дроп. Обаче сега за гостите всичко се прави. Не мисля, че някой от тях яде синьо сирене, ама да е на масата, бе. Как го нареза, бе? Как го нареза, бе? Виж как изглежда, бе, човек. Тото и направо... Какво да направя? То се рони. Ето виж. Леле, ужас. Господи, приближи да видиш. Господи, приближи. Ужас. Нарежи от сирене брити, какво си мислиш? Тук. Ето, вижте, само от скъпите сирена, от всичкото най-хубавото. От всичкото най-хубавото. Да. Как? Така? Пак? Начерти? Направи това, не ми харесва, това не ми харесва, това, ама нищо сега да си ме строява, защото пък и аз съм една така... Леле, да спри го вече това, не, бе, ми главата, бе. Виж, значи като го пасирам, виж какъв гъст пасира става. го 2 часа. Виж като го пасирам, какъв хубав става и като го пусна и става на рънз. Викам да се приключва с този пасатор, каквото има с него да се свършва и да приключваме по-бързо. Обичаш реалити формати и ти, на нас ни стана като втори живот буквално. Значи много ми харесва, отивам, не плащам ток, не плащам сметки, ям си, пия си, запознавам се с нови хора. Ще го избършиш. Ужас. Давай да го пробвам, че ми стана интересно. Рядко ми е, май трябва да го сгъстя. Малко, честно казвам. Много яко стана. Ще си го топкат с гризинките. Да, много е вкусно. И той още пада. Сега ще го избършим. Не! Не изглежда много добре. Не изглежда много добре, честно казано, бе, хора. Леле, Господи. Пуснахме кастинг да намерим мъж на Яница и за момента си има приятел. Сега не мога да кажа кой е, защото от епизодите, които излъчваме и там, и тук, и малко ще се бъгнат нещата. Вижте, аз много трудно си хващам гаджета, защото аз се държа много приятелски към мъжете като цяло и говоря на брат, което не е много окей. Или знаете ли какво прави? Примерно като отидат... Прощават, защото като отидат на среща... Не ми дръж нощ така срещу мен. Като отидат на среща и примерно, естествено, че мъжът трябва да плати сметката, обаче тя да го каже така... Ама пусни, той айде бе! И тя така, айде бе, какво да си искаш, ми плати сметката, тези неща не ги прави! Ама не ми замервай с нож, бе, жена! Кой ще ме вземе, бе, брат? Тя много си го харесва, тя много го харесва. Влюбен е, тя бързо се влюбва, милата. И такава, като усети някакъв интерес към нея и си го харесва и визуално и се влюбва. Но пък мисли, че момчето отсреща много я харесва. Не сме си консумирали връзката все още, да ви кажа. Защото сме на първи етап, поне да изчака 2-3 месеца, да му е по-трудно, не знам. Ще видим какво ще се случи, докато излъчим този епизод. Това направо стана ужас. Той не прилича на хайвер, казвам. Тя ще диагноза го ядат, аз ви казвам. Ама е много вкусно. Просто гледам чинията и аз съм в потрес от самата себе си. Тарамата няма да стане, отказваме се от нея.
Грози, не ги режи така надълго! Кой ще го вкара в устата си? Не се шегуваме, така го нарежи. Давай, оп. Режа кашкавала не й харесва. Да, той нощ ми е подарък за реклама. За реклама. Я го рекламирай. Най-готиния нож. Ти знаеш аз каква долна инфлуенсърка съм. За по едно сирене прави реклами, честно. Изпратиха и една бучка сирене за 8 лева и казват, Яни, ще направиш ли реклама? И тя да. И пращат, нали, те и пращат сирене, пък тя пиар пратка. Вика, пращаме ти пиар пратка, пък тя ми звъни, леле, Грозди, пращат ми пиар пратка, кой знае колко сирене, вика, цял кашон сирене. И отива на Екон, ти взима една бучка сирене и почва, ама тя 10 пъти снимала го отстрани, вижте сиренето. Викам, Яни, за какво правиш реклама? И тя, удали си, тази бучка сирене 8 лева, вика. Сестричката ми е менте инфлуенсър, както вече разбрахте, тя е рекламирала сирене за 8 лева. Не, има си хора и за инфлуенсърство, има си хора и за кухнята, има си хора и за всичко. Яни може да не е инфлуенсър, но е много забавен реалити идиот. Тестото за питката е втаснало, предясието ти си редиш. Добре. Значи правят и третата разядка, после бланшираме аспержите и туето. И трябва само десерта да си направя, ама палачинковата торта аз си я знам, така че... Ти си я знаеш, ама колко време ще ги пържиш тия палачинки? Аз трябва ли да бъда тук? Тя сега 3 часа палачинки ще я. Упс, ама нали това ми е такова, знаеш, че тази торта си я прави, аз измислена си от мен и ще е Да, наистина интересно. много яка торта прави. Излагам ли я? Излагам ли я? Да не я излагам, че после гаджето ще я гледа и ще каже каква сестра имаш, ма. Любовта на живота ми беше тук с нас. Тук с нас. От скоро време сме заедно, нещата с него станаха много натурално наистина. Просто той си ме хареса, още преди къщата на инфлуенсерите ми е писал. Просто алгоритъма му бутна мои снимки, хареса ме, писа ми, аз от началото изобщо не го отразявах, не му отговарям и към кафето е някакъв тук. Обаче, след като се видяхме с него и любов от пръв поглед наистина. Той е много красив, много интелигентен, много възпитан, много ме уважава, държи на мен и обратното е също и от моята страна. Ние визуално много си пасваме. Много си пасваме. Той е много бял, много рус, с много сини очи, пък аз съм ургавичка такава с черна коса. Противоположности сме, но ако ни видиш, като ни видиш сега по-късно заедно, ще разбереш, че буквално сме си като брат и сестра. Много си пасваме. Много зле ги редиш, бе, брат, се си в кръчма. Ама стига на всяка такова забележка ми правиш. Грозди, трябва да ти е по-такова небрежно, така, примерно да си го сложиш. Ама Янче, малко те да са имаш много, визуализация, ами ще направиш 2. Тъй да имаш визуализация, тук така, примерно тия 3-4. Ето така. Ето така трябва да ти, а не на руца. Тя ги правила на порички. Значи режа си, оправям сега с тези мезенца мои, да не ми да говори на главата, да си ме остави на спокойствие да си ги върша. И Яни, рибата кога ще правим? Значи, Грозди, ние ще си измислиме една обработка за риба на пара. Така. Ще я правим в една голяма тава. Добре. И мисля, преди да дойдат гостите, в колко ще дойдат гостите, преди това половин час, за да не бъде студена. Тя на нея ще й отнеме 15-20 минути максимално. Добре. С гореща вода ще сложим решетка, дано да стане. Какви са тия предизвикателства, къде давате вие при? Не знам какво ще правим тази риба. Само да ти кажа, че аз вече с палачинките започнах, ето та пак черна. И си направих зелена смес. Вижда ли си? Ето, зелена е. Има много яка идея, ще ги направя. Нали взехме едни такива, къде ги ставиш? Ще ги намерим. Добре. Не се шокирай. Не се шокирам. Как си прекара Свети Валентин? Аз много яко, ето даже имам си ръзи тук. Да. Много яко. По принцип го планирахме да го прекараме с теб, ама накрая моя приятел Ние направи половината изненада. вечер го прекарахме заедно. Да, половината и ти после какво прави? Не знам какво да кажа. Отидох при един приятел, беше много готино, играхме, танцувахме, ключеци, твъркахме. Ти ме страдаш за любов. Много. Какво стана? Вечерта, като се прибрах по-обидка, ще си пусна балади и ще си легна да спя. Си вечерта, защото просто любовта ми не е споделена. Разбирате ли? Аз, влюбих се и любовта ми не е споделена. И прибирам се, аз викам, сега ще си поплача, Трифон Зарезан.
Пускам си балади и по едно време просто усещам как заспивам и не можах да се съсредоточа, да плача. Несподелена любов. Какво да ви той е кажа? избранникът от подкаста сега. Те хората ще разберат, защото този епизод ще се излучи след 1 месец. Да, аз много си харесвам това момче. Избранник от подкаста. Избранникът от подкаста. Тавата ни е много голяма запитка, но нямаме по-малка, приятели. Почвам да си правя питчицата в таса много добре и вижте. Може да видите колко е мека. Памучи, направо. Не знам, момчето твърди, че много ме харесва. Аз също много го харесвам, но не знам какво ще стане с нашите отношения. Много са токсични и аз по принцип обичам токсични отношения. По-интересно ми е, по-разнообразно, иначе пък много обикновено. Няма го екшъна, разбираш ли? Искам деца от него, майка му ме одобрява, всичките му, цялата му фамилия ме одобряват, разбирате ли? Те фамилията ли е важна или той бе, Янче? Фамилията. За Яни е изключително важно родителите на съпругите да я харесват. Аз не съм на същото мнение. Със сигурност ще ми е много добре, ако родителите на съпругът ми нямат нищо против мен, но сега няма да живея с тях. Аз и на нея го казвам, но тя е малко с по-старо разбиране, което аз разбирам и нейната гледна точка. Тя предпочита, нали, с свекървата да си е добре, да си готвят заедно, да си пият кафенце. Веднъж не съм била одобрявана в едни отношения. Тогава бях много психически лабилна и... Защото майка му не ме одобряваше на момчето. Много гадно. Дано да е щастлива. Тя знаеш какво вика? Аз предпочитам ти да умреш, но да не си с нея. Така, вика на сина си. Чакай, бе. Да, наистина, не лъжи тук, не лъжи. И аз ще съветвам моите деца. Честно ти казвам, няма да искам да ми влезе всякаква в къщата. Аз съм си чиста циганка и си държа на тия неща. Няма да искам, нали? Ще съветвам на децата ми. Но пък той да кажа по-добре да умреш. Тая ме проклина, бе, брат. Порязали се, дай да видя. Давай. То сега няма да ми спре Тя като говори за майката на този човек и така става. Дай. Дай, бе, То дай. цялото ми месо! Значи месото ми, тя не спира. Не мисля, че е прокълната жената, просто Яница като говори за това и се жегва и се разсейва. Направи тия питки кръгли, бе, човек. Палачинките ли питките? Аз ще ти такова палачинки. Добре, айде, какво прави? Айде, така на кръгчета ги направи и ще я сложим чак после да я печем. Ти с такова Мога ли ли с вид? ръце, нали? Да, и може малко олио да си сложиш. Янче, аз не знам това как се прави. Чакай. Така сега ги таковай. Така? Да, и после така си го бутай на... Така с тази. Така и буташ. И буташ. Много олио си сложила, без. Не, олио, дай. Какво? Много е зле. Тази добре, айде, тази ще е от мен. Тази за Илян. Те всички останали ще бъдат от теб. Направи хубави топки. Виж какво е хубава топка. И това не й харесва. С каквото и да се захвана, все не ми харесва. Ти най-грозният тиган избра, бе, Грозди. Той е лепкаш такъв. Що не взе тигана за палачинки? Да ти го дам ли? Да ти По го колко дам време ли, ще дам ли, таковаш? дам ли? 2, 3... Значи започнах палачинките в малкия тиган, защото мисълта ми беше да направя малки палачинки, ама виж, не страхвам тук, че ми трябва голям тиган, а бе сложи там 4-5 да ги редиш. Ти голям тиган, брат, да правиш 10 палачинки на купки, тук направо ме изпоти. Ама аз взех малкия, защото нали по едната такава малка Защо? трябва да е. Правиш 3 на куп. Добре. Що? Крещиш. Преди много се карахме, сега не е чак толкова, даже вече почнах и да изподелям. Тя... Проблема е, че като се караме, минаваме всякакви граници. При нас нашето каране не е нормално, не е такова. Примерно, викаме си, айде до там, ние и се бием и после не си говорим по няколко дни. Много гадно се караме. Бе, аз съм я била, съм и удряла главата в плочките буквално. Да, наистина е така, ми държи главата и ми удря главата в... Ти от тогава си раздрузана в мозък. Ние се караме много често, но няма човек на земята, който да обичам толкова колкото нея, както и тя също. Много се обичаме. Гледай, питка. Абе, аз направо... Божана, извинявай. Извинявай, че се налага да гледаш това. Да не се извинявам. На никой. Що Бог ни учи да си прощаваме и да... Ако си направила нещо, да.
Еми то с тая питка е направо престъпление. Непростим грях. Хайде. Добре стана, много е вкусна тази питка, честно ви казвам, ще си я вкарам тук долу. Не така просто да си тази. Леле! Тя няма да може да се изпече. Край, прехвърляме в друга тава. Не знаех, че печката ни е толкова малка. Аз си мислех, че е голяма печка, професионална. Питката готова, фурната малка, тавата за сватба. Днес много проблеми, но Кобрат Пулев, продължаваме напред и няма да се предаваме. И какво правиме сега? Дай да си пусна... Да си направя един холандез, белтъци. Грозди в холандеза е много важно да няма белтък, иначе се пресича, нали знаеш? Грозди? Да. За мен се знае, аз излизам само с гейове. Кажи ми ти, какво ще правиш сега с това момче? Аз го харесвам, мама го харесва. Тате мисля, че и той го харесва, ще се жените ли, ще имаме ли брак? Баща ти знае ли, че имам приятел? Не знае. Знае? Да. Ти ли му каза? Да. Ей, той какво? О, знае, да, сетих се. И той какво, харесва ли го? Какво ти казва? Аз му пратих снимка, вика много красив. И той какво вика? Че красотата не е всичко. Ще ти предложи ли, има ли сериозни чувства, намерения към теб? Аз мисля, че наистина държи на теб. Грозди, ти много държиш на него. И той държи на мен, и аз държа на него, но в момента наистина сме в начални стадии и не си говорим за брак. Но има сериозни намерения, ти се много двамата щастлива. си говорим си за сватба, говорим си за децата ни, такова не е като да кажеш, нали, излизаме просто. Не, имаме си някакви планове за бъдещето. Сериозен е, много държи на мен, много ме уважава и покрай мен уважава и хората, които аз уважавам. Разбираме се чудесно за сега. Наистина, Грозденка никога не е била чак толкова щастлива в някакви отношения. Абсолютно. За първи път намира мъж 10 от 10. Аз цял живот съм си манифестирала. Аз съм си казвала, нали, искам този мъж да притежава това, пък вие вече знаете, тези, които ме познават, знаят, че аз всеки път казвам. Не защото го искам, ами то си вътрешно чувство. Аз харесвам мъже, които са бели, руси с шарени очи и зелени стени. И това си може би защото противоположностите се привличат. Аз съм си мургавичка и си харесвам по-светли мъже. И визуално, и като характер, и като поведение, и като всичко 10 от 10. Това, което аз винаги съм си представила един мъж да притежава, този човек в момента до мен притежава всичко отдолу. Или малко по-избухлив ама от всичко хубаво, какво да направя? Аз наистина, честно ви казвам, че виждам този човек в бъдещето си. Той ще бъде добър баща, грижовен съпруг и всички качества, които аз виждам в един мъж, той ги притежава. И защо пък да не? Ама аз не искам аз да му предлагам, искам той да ми предложи. Той ще ми предложи на финала на къщата, примерно. Манифестирам си, аз имам един трик на... То не е мой трикът, на Никола Тесла е. Пиша си, примерно, за 33 дни, така съм си манифестирала и за къщата на инфлуенсърите. Точно преди да вляза. Пиша си продължение на 33 дни, аз много пъти съм го казвала на хората. Сутрин пишеш 3 пъти, на обяд или след обяд 6 пъти и вечерта преди да си легнеш 9 пъти. В продължение на 33 дни. И пишеш винаги в сегашен момент. Примерно, аз до септември ще имам апартамент за 1,5 милиона. И си го пиша в продължение на 33 дни и наистина, Яни, минат ли 33 дни, всичко ми се сбъдва. Да. И тези неща си ги манифестирам. Много е странно, когато казвам на хората, вие може да постигнете всичко, нали, да бутнете Еверест, трябва да вярвате в манифестации. Те всеки път ме питат, добре, ти защо не си милионерка? Защо не си? Може би защото не го искам наистина вътрешно. Аз много вярвам в духовните вселенски неща, знаете, моите извънземни Дева Мария и... На нас си ни харесва да си ядем боб. Да си ядете боб? Защото, нали, хората те питат защо не си милионерка, защото на нас си ни харесва. Какво не ти ли харесва, тук, където сме. Аз съм най-щастлива. Най-бедният човек. Тази е толкова материалистке! Ти си материалистка. Аз съм много щастлива като бедна. Трябва да си Сърцето ми е богато. Сърцето ми е богато. Какво предпочиташ? Чакай, какво беше? Какво предпочиташ? Да ревеш на яхта или да си щастлива у дома? Да рева на яхта. Много ясно, че да рева на яхта.
целта е просто тук за експириенса, да се забавляваме, преживяването, да си наготвя. Сега няма какво да си криви душата на мен. Това е нещо като татуировка и сякаш го искаш пак и пак и пак. Участваш ли веднъж в реалити формати? Хората, които са участвали, предполагам, че могат да го потвърдят. Участвал ли си веднъж? Винаги искаш пак. Искаш и втори път, искаш и трети път. И самата покана да участвам тук на мен ми е такова, вау, супер, още едно реалити. На мен ми липсва това да ми се взимат синхрони, разбирате ли? Честно ви казвам. Липсва ми това да ми се взимат синхрони, да стоя изолирана, да стоя без телефона, да съм... Тези емоции, тези моменти ми липсват и аз смятам, че всеки един човек на тази вселена заслужава да участва, или поне да е зад кадър в реалити формат, защото научавам много нови неща за себе си. И също така, моето участие тук е, аз съм сигурна, че едно нещо да си взема, пак ще взема нещо тук. Дай телефона. Къде? Звънна ли? Не. Ма нали се чувстваш добре, като ти го взема? Телефона ми, хайде, взимай го, не ми трябва. Направо цяла вечер не го искам. Ама само да кажа на любовта на живота ми. Добре, Яни, сега... от жегата, виж какво стана тази сметана, бе. Добре, дай сега, направи си крем, бе, грозди. Ето това прави, ето сложи маскарпоне. Чакай. Дай направо и това. Слушай. Тури тука. Казвай колко. Това маскарпоне грам не е хубаво. Казах ти италианското да вземеш. Цялото? Край. Плуна прима. Ужас. Чакай, боя трябва да сложим. Жълта. Ама дай да сложим и пудинг. Това е ваниля. Стига не слагай пудинг, ще пресолиш манчата, вече прекаляваме. Мед сложих. Разбий го с миксера. Чакай, ето още малко. Виж колко сложих. Не е много сладко. Не е много сладко. Не да знам, сложи още една въжичка мед. А тия ягоди за какво са ти? Ще украсиме чиниите с тях. Манджа с грозде, тя направо ужаса. Прещим си, караме се в кухнята, ама виж, бутаме, работим. Ще поудеят. Трябва да разбия още малко заради... Много обикновен крем, бе, брат. Едно им даваш само сметана. Ти се баваш ли се? Аз тук казвам, че е страхотен. Ето си е за разбита сметана. С маскарпоне. Аз ти казвам, сложи пудинга, направи хубав крем, не ме слушаш. Не искам да сложа пудинг, прекаляваме. Крема пак не й хареса. Каквото и да направя, не й хареса, не й харесва. Я изхвърли малко от водата, бързо. И ми остави мъничко. Застър в кухнята, аз имам чувството, че всичко е пушило, всичко е горяло в къща, докато е готвила направо. По-бързо. Давай. Ще го пресечеш. Давай. Още малко. Не дей крещи, бе. Чакай. Не спирай. Чакай. Холандеза ни. Дели, па това не е за 5 порции. Вижте, какво? Много яко холандез стана, честно. Колко често готвя? Никога. Не готвя. Ама сега покрай приятелят ми такова, той като постоянно искам да ми готвиш, аз добре, айде ще ти сготвя. И му направих веднъж чизкейк, но той реално я ни го направи. Аз направих бисквитите натрошените и отдолу само ги... Те точно бисквитите не му харесаха. Вика всичко кремът, всичко станало е топ. Вика бисквитите нещо... Вика много са румливи. Не, аз искам да се науча да готвя. Аз искам да бъда домакиня. Топ. Много яко изглежда. Харесва ли ви? Майко, как бих го нарекла? Чакай, че ще го изпусна от вълнение. С немското ти име. Джиджи. Това е десерт Джиджи. Но трябва да я пробваме. Искаш ли да я пробваме? Айде, давай. Айде. Добре, дай да бланширам тия аспержи, да сложиме студена вода. С Божана на всички много добре знае, че аз в къщата по никакъв начин не се разбирах. Аз никога не съм крила това, че аз не й симпатизирам. Тя също никога не е крила това, че не ми симпатизира. Надявам се просто да дойде, да си даде мнението. Дай да ти го направя. Внимание! Какво се случва тук? Здравей! Здравейте, какво става тук? Здравейте, шеф Божана, много ми е приятно да се запознаем. Мокра съм. Здравей! Да. Тази година аз съм малката изненада към така или иначе безкрайно интересните гости, които са поканени да участват в елата ми на гости. Моето присъствие тази година ще бъде доста неочаквано и съпроводено с куп така непланирани обстоятелства, задачи, напрежение,
стрес в кухнята, динамика, каквато може би ще наблюдаваме съвсем след малко, след като аз и Грозденка възобновим комуникацията си. Мале, букашета градва ли? Какво става тук? Чеколи ме некой или го Стигнахме до чакаме? някъде, направих една брутална торта божанки. Пробвах Виждам я. направо и скандална и много яка, но само до там, с тортата. И аз така мисля. Аз не очаквам, че ще има напрежение. Направо мога да се подпиша с опита си на серийна реалити участничка, че в тая кухня напрежение отдалече. Намирисва ми, че отдалече ще има напрежение в тая кухня. Значи виж сега, холандеза, виж на какво стана, как да го оправи. Защото той се сгъсти, бе, жена. Гореща вода, бързо, помощ. Добре, ще го оправим, чакай, нали ще го дадем после топло. Аз реших, че това е крема за тортата. Не, холандез. Що яйцата бяха пресни? От моята кокошка вкъщи. Зато и толкова жълто. Долу пред блока? Да. Не, тук имам двор отзад. После ще ми ги покажеш. Да. И да те питам И аз само за имам тарамата, двор. защото ми стана на нищо, моля ти се. Значи, тарамата много зле. Как да я оправя? Вай не. Алеле, майко! Цвета беше, между другото... Нямах хайвер. А как тарама без хайвер? Слушай, нямахме паста на хайвер, Отказвам да слушам. а имах хайвер такъв на топчета. Пастирахме го и сигурно затова стана толкова черно, защото не намерих паста. Друго пък, което пак ме кефи е, че са успели да вкарат зеленото от тарамата, да влезе и в зеленото на тортата, и в зеленото той холандез, ако предстои още 1-2 часа и той сигурно ще да позеленее накрая. Така че всъщност тя е една консистентна препратка, която върви от началото към края. Верде! Добре, аспержите не сте ги пребарели, тук имаме до тук Бланширани добре. са, да. Да, супер са. Между другото тази част, тя се махне тук. Това, Ще я махна. да. Че иначе правят газове. Пък дет се вика, имаме цяла седмица вечеря. Аз това не знам как ще го издържим. Направихме също така хумус. Хумусът стана много як. Браво! Ще направим и едно лют Направо, ако марданос. нищо останало не стане, препечете малко хляб, сервирайте им хумуса. Аз направих и питка, чакай да видиш. Как няма да стане нищо, много ни мотивираш с влизането, благодарим. Ние в махалата само питки. Добре, и питката ще стане. Много е мекичка, такава ще я изпечем. Добре, до тук малко. става. Разбрах, че менюто ще е много компонентно. Това ме притесни. Така, тарамата ми, кажи как мога да я оправя, ако я пасирам още малко, с още малко зехтин. Ще може ли? Аз съм Божана Кацарова, но не всичко в този живот мога да оправя. Това ли да пробвам? Да. А какви са тия палачинки? Пробвай. Що зелени? Бананови. Бананови? Да. Ме скажи ме отровиш. По принцип искам, но няма да е днес. Пробвай, не се страхувай. Най-много да я хвърлиш в коша. Аз съм научена да ми се хвърля чини в коша, тъй че въобще не ме притесняваш. 10 от 10 са в коша. От най-големия шеф, тъй че... Но ти въпреки това продължаваш с Не се професията. отказвам. Даже съм се записала на кулинарно училище. Да се уча, какво? Аз почнах от баници и от той. Баници и питки вкъщи и сега леко по леко. Браво. Не знам за сестрати, но ти ще стигнеш много надалече в живота. Дано. Благодаря. И за първи път режа сьомга в живота ми, даже не знам какво. Благодаря ти. Да. Ще стигнем и аз като теб тръгвам с реалити формат. Поне един да вземеш да го стигнем спечелиш. така до твоето ниво. Така. Айде, ще успеем. Да не започваме, да запазим добрия тон. Как да ви кажа, значи, все си мислех, че някои неща са потулени, но уви, нещата не са забравени, някои хора живеят все още така дълбоко в миналото си. Няма значение, няма се подаваме на долни страсти. Този път не търсим никакви сензации и никакви ефтини скандали. Аз съм тук просто да се забавляваме и просто да си говорим за това колко хубава една храна може да бъде. А ако тя не, просто с насмешка да го отбележим и да продължим нататък с гордо вдигната глава, защото в крайна сметка идеята на цялото предаване е да се забавляваме. Та, Риба, какво мислиш да правиш? Имаме предизвикателство да бъде на пара. Шегата на страна, сьомгата е един от най-благодатните продукти, който може да бъде използван за приготвяне на пара и е много податлив на въпросната термична обработка, тъй като е много мазен продукт и т.е. много му отива. Ще дам безплатен съвет и ще ти дам, чувам как да го направиш, наистина как да стане. Слушам те. Така. О, Боже. Ма тя прави градивни критики, жената. Страхотно благодаря, аз няма да ставам готвач. От ти реално, по принцип, може би нищо няма да станеш, ама няма проблем. И аз като теб.
Реалити формати, реалити герой ще стана. Леле, те така ли се бият в къщата на инфлуенсърите? Не, аз се тръгнах по-рано, не може. Да. Как се няма, че... Нека видим колко по-напара мога да приготвим тази риба. Аз много обичам градивни критики, така че... Обясни на сестра ти и тя на нея много добре ще се получат нещата като цяло. Да, аз не обичам да ми се правят критики и забележки. Закачахте толкова много... Шо вижте как се накокошимва винаги, разбираш ли? Тя гледа оправила цялата работа и в тасала и вече пак се обижда. Какво да ти кажа? Много пъти съм го казвала и в къщата го казах, сега ще го кажа и пак. Изключително не че ме дразнят, просто не харесвам хора, които гледат на други хора с някакво такова пренебрежение. Сякаш нещо по-малко от тях. И гледай сега да покажем и на хората, евентуално, може би нещо по-интересно. Това между другото е много готин начин хората как да си готвят здравословно риба. Така. Ако нямате машина за готвене на пара и нямате подобни съдове, можем да направим просто, тук наливаме водата. Да. След което тук наобратно ще направим всъщност дай по-ниска купичка. На която По-ниска купичка и отгоре решетката ли да караме? Точно така. Искаш ли така да го сложим? Топа. Абсолютният топ. Ето вижте съвети от Божана безплатно. Да. Благодаря ти, Любов. Такива неща чух за себе си от нея, беше изрекло това момиче в TikTok, път тя такъв готин човек, толкова готин пичага. Ти керактера, много ме изкефи. Ще направя чипс от кожата на рибата също. Вау! За допълнение. Аз си запазих кожата. Ма ние наистина сме в такова високи спортни кулинарни майсторства. Не съм добра, ма бях проста и затова ме задържаха. Да, защото простотията продава, аз останах 10 дни преди финалата и че смятай колко трябва да готвиш. А викаш, ти поне си го знаеш, нали? Няма нужда Няма нужда да ми го казваш. Това също е друга стъпка към... Чай се заключи, че сестра ти ме гледа направо, се такова, да не се нарежа нещо, се ръгам. Внимавай, че почвам пак с магиите. Да, именно. Извънземното как е? Какво стана? Пита за теб. Как е? Добре ли е? Пита за теб. Пита дали ще влизаш в ново реалити, ама ето. Очевидно пак участваш. Това, което не харесвам в Божана, са физиономите. Подигравателният тон. Чоропогашника ти. Да, знам. Добре. Нарочно така, да ме пази против уроки, разбираш, че знаех къде отивам. Така. Да. Ще се изпият ли тия хора? Не, без Няма, ще насилие. я изтрая още малко. Водата искаш ли да я сложим после варена или тя ще си се свари вътре? Не, знаеш какво? Вие наистина имате много задълбочено познание към това, каквото искате да направите и мисля, че сте на много прав път. Аз смятам, че е правилно сега да ви дам още едно последно предизвикателство към вашето готвене и след това ще ви оставя да се насладите на допълнителното изпълнение, защото сестрата така че вече е неудобно, докато съм аз тук и не искам да я спирам още повече, защото тя не може да се обърне от тезгяха. Толкова да чисти не съм я виждала, откакто живеехме едно време в една къща. Да не се връщам там. Реших да се пошегувам с още едно малко допълнение към всички участници тази седмица и им да донеса кубът на Божана, който да добави по един неочакван продукт към така или иначе стегнатото меню, което всеки един от тях си е приготвил. Да видим какво ще се падне на Грозденка и на сестра и днес. Само да не е тофу. Айде без мекери. Оп, ананас. Топа им се падна най-лесното. На тая торта мисля, че само ананаси липсва. Реално в този конкретен случай ананас бих могла да добавя на абсолютно всичко. Дори на характера на Грозденка. Така за успокоение. Чай от ананас. Комбуча. Кажи ми само старамата какво да направя, моля. Така, ето ананаса. Дай да покажем още веднъж на хората тази тарама. Че то направо... Аз такова нещо в 36 годишната си кариера не бях виждала. Но, пак да кажем нещо позитивно. Ме кефи в момента, че тя въпреки това не се отказа, имаше желание да го оправи. Да обясниме на тия хората, няма... Не се предава. Да, точно така. Да готвя. Това е любимата сестра. Тя разбира какво се случва, нали? Да, но тук просто искам да покажем на всички зрители, дори негативният опит също е опит, нали? Чакайте, внимание, какво минава сега. Продължаваме по темата зелен трамвай. Цвета на тарамата. Едно към едно. Аз такова нещо не бях виждала никога през живота ми. Вижте, ти не си го направила с правилен хайвер, разбираш ли? Това е като... То хайвер малко ми напомня на характера на сестрата. Колкото и да се мъчиш да го направиш да стане нещо, все... Не подава, братле, разбираш ли? Няма и да подаде. Няма и да подаде.
Така че да, вземи мисля, пример от сестра ти. че съм на 26 години и си имам изграден характер, имам си изградено абсолютно всичко. Да, човек учи цял живот, но сега да дойде тук някакъв нов, който познавам от реалити формат да ми изгражда те първа характер, не мисля, че е окей. Мен майка ми и баща ми не са успели да ми изградят. Ти си мишка, пък аз съм котка и ще те изям, понеже съм по-голяма от теб. Добре разбираме, минала си нормално, ти си на 44 години, Петък на колко е? Примерно, нали, ти си на 40 години, минала си момиче, жена, нали, не момиче, жена. Аз съм на 26 години. Те първа минавам, те първа стъпвам с моите крачки. Това, което аз не разбирам в България е следното. Хората не харесват уверените жени. Уверените жени в България, жените, които си заявяват мнението, жените, които си застават зад позицията, жените, които казват, нали, аз вярвам в извънземни, това съм аз, ма тя е луда, ама аз съм уверена, аз смятам за себе си за красива. Ма ти ще видиш красота през крив макарон. Не го, със сигурност не го сервира на хората. Много ли зехтин има? Много ли лимон? Това... Направо, ако сестра ти можех да я напиша в манджа, разбираш ли? Едно към едно. Добре, момичета, страхотно се справяте, страхотни сте. Пожелавам ви много успех, много така самоувереност. Тя не ви липсва. Определено. Да, постарайте се да инкорпорирате много правилно ананас, защото все пак, нали знаете, трябва да кажеш колко да ти си искам, победата пак ще зависи от мене. Удари ме в сърцето. Няма проблеми. Удари ме в сърцето, много ме удари. Знаеш ли какво? Това е направо отвратително държание, честно. Това е не много отвратително държание. Хора, видяхте ли? Докоснах я, тя направи така. Окей ли е според теб? Не. Напълно не е окей. Не. Както и да, аз затова преглъщам сестрата. Ще я преглътнеш. Ще я преглътна. Нали каза преглъщам сестрата? Казвам прегръщам. Прегръщаш сестрата. Успокой се, дишай дълбоко, никой не ти мисли злото. Концентрирай се над хубавата вечеря, храна се готви с чисти мисли и с добро настроение. Иначе се получава като е та трама. Не, ние си го получаваме. Една точка да ми дадеш, най-щастливата съм. Даже ако има 0 минус 0, още по-добре. Ние не трябваше толкова да се стараем. Божана ще й даде най-ниските точки. Ама ти не се стараеш за Божана, ти се стараеш заради нас, защото хората оценяват, а не Божана. Сестрата няма да се промени, така ли ще кажа. Няма да се промени. Сестрата има доста увереност и самочувствие. Това е супер. Добре. Слагаме след малко вода, като стане питката. Това ще си го прави холандеза, режем едно ананаса. яйце, разби, така да намажеш питката отгоре. За холандеза друг съвет, задължително много вряла вода. Иначе ще се пресече, добре. защото пак да покажеме. Не беше така. Вие го видяхте в началото. Като търпението ми е този холандез. Не пада. Но този холандез, просто аз го видях и той просто някакси викаше така от дъното на тенджерата. Моля ви! Хапте! Да, и ти пожелавам ти много благодаря, Божана. Много успех, ще имате много готини гости. Благодаря. Жива и здрава да си. Благодаря ти за съветите, помогна ни. Така много добри кулинарни съвети. Много добри. I'm out. Чакайте да бланширам. Ще получа нервна криза, ако остана още тук. Да, и аз също. Радвам се, че Божана присъства за малко. Ако ви кажа, че не ми е скапало настроението, най-вероятно ще ви излъжа. Аз съм по принцип над нещата и съм много широко скроена, обаче когато гледаш едни фасони и такова, не ме пипай, че си гнусна, на никой няма да му стане приятно, според мен. Стига бе, Грозди, айде малко, спокой се. Виж колко яко ще бъде сега. Знаеш ли какво забелязвам в тези среди в инфлуенсърските? Изключително интелектуално интелигентни са всички, но емоционално интелигентни не могат да ми стъпят ето тук. Не, че не ги харесвам, просто не искам да съм в толкова токсична среда. В крайна сметка това работя, но това ми идва в повече и напрягам себе си, вредя си на собствения си живот. Как се реже ананас? Стъпка 1. Махни главата. Ще изпееш ли нещо, Грозди? Не знам. Айде, искам те в настроение. След къщата всички знаят, че аз 6 месеца след това, депресия, психолози и как ли не съм товарила тук и майка ми и сестра ми, те са живяли в ад заради мен. Получавала съм паника атаки, тук на терасата съм излизала и съм крещяла, майка ми ме е плискала с вода. Ти осъзнаваш ли какво е да плискаш детето си, да го вдигнеш от смъртта, защото на него някакви рандъм хора, които не познава, са му съсипали психиката. Грилован ананас, аз всеки ден в нас си правя и ми е понятно как се прави. Гриловаш си го. Просто е. Слагаш си го на тиган, обръщаш го отляво, отдясно, отстрани и това е. И сега ще видите крайния резултат.
Е така малко на тиганче, паричка, мирише на опърлена, опушено, все едно прасе съм заколила. Ето, оп, грилованче. Пълна лудница в кухнята, по едно време само се обръщам, поглеждам, мивката препълнена. Викам, гостите идват, аз нямам време нито да чистя, как ще ми я чини, какво ще направя. Ох! Не! Цветята ми! Не! И цялата вода падна. Мани ти водата, аз не се изплаших, нали да се намокри всичко и храната да отиде, но букета ми е важен, не искам нищо да му се случва. Стано, бяла стано, изгорима, Мари изсушима. Стано, Бяла стано, изгорима, Мари изсушима. Яни и мама да редят масата, мама сега влиза и тя в действие малко ще помага. Почвам да се оправим, че ще идват гостите и слагам фалшивата инфлуенсърска усмивка. Масата е наредена, вечерята е готова и нервите стихват. Време е Грозденка да посрещне първите гости за сезона. Здравейте! Здрасти! Добре дошли! Пам, здравей! Здрасти! Здравей! Как сте? Заповядайте! Здравей! Кога не съм те виждала. Тя ме посрещна с усмивка, супер забавна и позитивна, както винаги. Обикновено това и е нейното лице, което си е. Много се радвам. Здравей! Ох, любимото ми. Много те обичам и аз. И аз те Аз имам обичам. Винце. Благодаря ти! Сега чакам същите коментари. Здравей! Много се радвам да те видя! Аз дали съм ходил в... Не. Тук не съм стъпвал, за първи път съм тук, никой... Ще отговоря така. Аз тук дали съм бил? Не, никога. Никога не съм стъпвал, за първи път го виждам този дом. Как изглежда масата? Какво ще Много кажеш? добре Много изглежда. добре. Даже вече няколко пъти казах вау. Добре беше и подредена масата. Топ! Хареса ви. Грозденка беше малко така шашната, като че ли от готвенето не знам или от нещо, което се е случвало през деня, но определено беше леко в началото, така не знаеш на къде да подхване. Аз много се притесних. Защо? Защо? Защото на мен да ми е за втори път реално и първия път на Макс се изложих. Сега се надявам да не се излагам. Да ти кажа, старта ти обещаващ. Май се справих този път. Доволна съм от себе си и пак казвам, за разлика от първият път, коренна разлика, много добре. Много добре и масата изглежда много добре. Винце ще пиете ли? Айде да, за на здраве, то не може. За на здраве. Да. Айде. Как мина деня ти, Грозден? Как мина деня ми? Ох, не питай, човек като го гледате ще се смеете Така яко. Мислиш много свежа и... Той при нас ще е смешно. Готина група от хора сме, нямам конфликти с никой. На мен ще ми бъде приятно да съм с тях. Ето. Гледай, той на мен пропусна. Джентълмен! Защото мислехме, че... Да. Чакай да... Чакай, не. Моля ти. Ние с нея сме в окей отношения, не сме скарани, което, нали, е важно. Бяхме в къщата на инфлуенсърите, сега всяка вечер сме в къщата на инфлуенсъра, на различен. Значи, имаме и питка. Браво бе! Значи, цял ден не съм ял. Цял ден чакам точно това хранене. Така че... Трепна в очакване. А на вас сега като ви е за първи път, отпуснати ли сте? Добре сме. Да. Да. Чупихме гипса вече, да. Да, дете се вика. Като в къщата, само дето не е толкова постно. Що бе, ние там си имахме... Кен? Аз реших, че за мен говоря. Даниел, че ти не стигна до там. Докъде? До надениците ли? Аз съм стигнала до други наденици, няма да се притесняваш. Даниела, сигурно може би и такива апетитни наденици. Човешки. Не искам няма да го коментирам това. Беше шега. Моето предложение е утре Даниела да ни сервира върху себе си. Да. Това дискутирахме по-рано. По-бански или без? Без. Защото трябва да има такива обстоятелства. Текстилни. Аз трябва да легна, обаче някой трябва да нареди нещата на мен. Аз съм за. Пък нали вече, какво стане? Я си взимайте тук. Браво. Мисля, че е добре, честно казано. Да, изглежда Добре чудесно. изглежда. Хляба, аз по принцип обичам хляб, но не го ям. Сега ще видите всички, че всъщност ям хляб и само ви заблуждавам. Айде на здраве! Добре дошли! Добре, за Много се радвам, че седмицата ми е точно с вас. Всички сте много готини. Да. Ти си много готини и вие сте много готини, да.
Хора, заповядайте, хапвайте. Благодарим. Аз вече почнах. Да, и аз. Да, какво ме чакате да ви... Какво е това грозенце? Това е микс салата Добре. и тези домати не са чери, ми са някакви други, не знам Добре. какви са. Пробвайте ги. Специален сорт. Доматеник. А това какво е? Това е ананас на Добре. тиган. Супер. Добре. Много интересна салатка. На мен много ми допадна. Аз обичам така да смесвам вкусове, сладко, солено, с кисело, с пикантно. Интересно беше. Със сигурност и презентацията беше готина. Дресинга е много як. Или поне си мисля, че е як. Вие ще кажете. Той е с горчица, мед. Аз съм най-големия фен на салатите, така че на мене ми харесва много. Аз съм като коза. Ям само някакви такива райграси, цветенца и някакви неща. Салатата много ми хареса. Да, ще пробвам хумуса. Лично аз го направих сама. Браво. Пробвайте. По принцип, приятеля ми е израелец и той вкъщи готви много хумус. И този много се доближаваше до това, което готви той, така че също ми хареса. Много бе. Верно ли? Сигурно бе. Да, много Стана добре. жена от теб. Те всички пробват и казват много вкусно, но пасал се. От друга страна, какво да ми кажат? Не ми харесва ли? Естествено, че ще ми кажат, че е много вкусно. Вкусно е. Много е вкусно, наистина. Да бе, добро е. Майко, наистина е добро. Сега не мога да лъжа. И аз съм и по-хубав хумус. Спрямо предния път, как се оценяваш сега? До този момент. Спрямо това, което си направил. Много по-добре, със сигурност. Видях, че нещо баба беше. Ето там баба готви, тук готви Яни. Но, помагах. Помагах. Браво. Мих чините. Не ми остана време да се оправи, исках да се нагримирам. Много да съм си такова. хубава. Добре. Да. Благодаря ви. Вкусно. Много. Верно ли? Стигаме, майко! Тя като човек, който не готви много често, най-вероятно ми е било изненада, че ние оценихме нещата, които е направила така високо на масата, докато хапвахме, но се беше справила много добре. Май ще си взема от мезето. Тези са купешки, не съм ги правила. Трябва да се знае за всяка една жена. Значи, ако посрещаш мъжа с мезе на масата, какво е? Кърпа е вързан. Нали, аз вече не съм за тая маса, но... нали, съвет. Някой от вас яде ли синьо сирене? Синьо не. Когато се налага. Ядеш? Когато се налага. Аз даже не съм пробвал. А днес питах кой идиот на този свят яде синьо сирене. Викторе, ти ли ядеш синьо сирене? А това е снежанка? Слушайте, това не е снежанка, не е дзадзики. Това е нещо ста. Нещо ста. Таратор. Не! Чакайте. Тиквички. А, тиквички? Да. Забравих точно как се казва, Нещо но... ста. Нещо ста. Хубаво е. Нещото ста също е Не интересно. бе, тиквичките се седиха, ма самата разядка е нещо ста. Тарама. Не, тарамата, не. Чакайте. Знаеш какво, ние ще изчакаме. Да. Давай. Тарамата е рибешкова. Да се обадим. Слушайте какво направих. Исках да направя тарама. И нали се прави с хайвер, обаче взех хайвера на топчета, не този, който си е смян. Добре. Еми, свърши в кофата. Няма го на масата. Не искаш да пробваш. Повярвай ми. Аз мисля, че по-трябва сме на режим. Даниела няма да е на режим. А защо? Тук е Даниела. Да, тя. Не, тя Аз съм на изчезва. режим постоянно. Просто тази питка е много вкусна в момента и ям хляб. Да. Какво ни каза? Че обичаш Обичам хляб, хляба, но не но не го го ям. ядеш. А Дани, ти диета ли правиш или по принцип си толкова слаба? Не, на фастинг съм. Аз така си живея. Аз ям веднъж на ден. Ето и аз ям веднъж на ден и виж ме. Свиня. Глупост. Сигурна ли си? Абе, шишкава съм. Аз не знам как се живее по този начин. Тази седмица ще вечерям само и няма да ям абсолютно нищо друго преди това. Просто защото аз правя фастинг и ям само по веднъж на ден. До 1500 калории. Надявам се да не съм ги превишила, защото лошо. Ей, 5 дни ще изкараме заедно. Да, много яко. Уху! Хората, които сме се събрали всъщност, не сме хората, които се виждаме най-често, защото аз все още поддържам доста честа кореспонденция с някои от участниците, които бяхме. Така че радвам се, че имам тази възможност отново да се видя с тези хора и да си припомним хубавите моменти и може би малко от лошите, но да гледаме на тях с насмешка. Пам, разкажи ни как се промени или промени ли се изобщо след къщата?
Какво се случва в живота ти? Малко все едно бях в затвора по едно време, но върнах се така. Имаше стрес, ама не, добре мина къщата. Хареса ми, липсва ми между другото. Отразили се? В смисъл, после така, като някакъв период от време, който ти беше малко. Като малко беше оставил телефона на страни, е по-добре. Сега примерно съм така. 13 часа на ден скрин тайм имам. Когато е битка, 13 часа. 10 часа. Бау! Но със сигурност ми липсва. Цяло липсва ми усещането от къщата. Готино беше, готино преживяване. Бих влезнал пак някъде, ще видим. Аз бях 3 дена, какво му аз? Тя докато си извади куфара и си разопакова нещата, трябваше да го прибирам. Аз не ти се сърдя, спокойно. Не ти се сърдя. Добре. Всички ли я номинирахме? Аз не съм те номинирала. Да, ти не ме. Може би само аз не съм. Ама аз пък те номинирах, да. Не, имаше хора, които не съм. Аз И ти не си я не номинирал. изявявах особено голямо желание, така или иначе. Какво беше? Лесен вод беше. Сета, дали съм там сета. Еми, признаваме ли се си го сега Жертвения агнец беше тя наистина Лесния тогава. вод, Да, дума ми е любима. Лесен вод. Ти гледа ли го? Цяло? Или поне отчасти? Гледах го, в смисъл до някъде. После вече Съжали ли? спрях да го следя. За което съм си тръгнала. Да. Беше най-хубавото ми решение. Защо? Видях, вие сте някакви животни. Смисъл? Смисъл животни, тотални. Що? Не знам, постоянно се случваха някакви неща, някакви интриги, някакви скандали. Аз не мога да живея в тази обстановка. То няма как да мири любов постоянно. Да ми е спокойно. Скандали го. Че не иска да живее в такава обстановка. Аз не съм конфликтна по принцип, в смисъл, какво глупости. Аз не съжалявам, че съм участвала и не казвам, че не бих се пуснала пак в нещо подобно, не в къщата, не искам да ми се случва същото, което ми се случи, но със сигурност научих много неща за себе си. Научих как трябва да се държа, по какъв начин трябва да говоря, какво трябва да правя в подобни ситуации. Естествено, това ме направи много по-силен човек. Повечето от вас знаят, предполагам, че аз след къщата бях в ужасна депресия. Много време след къщата, но това ми помогна да израсна и аз съм благодарна си ми на Вселената и на хората, които бяха там, за да ме научат на това нещо. Казва се, че гроздето е всичко това, което казваше, че е в къщата. Не знам какво се обърка в тази къща и защо видяхме тази нейна страна, но в живота наистина е душица и много добър човек. Да ви кажа честно, тук насетне, може би в някакъв момент пак бих се впуснал в нещо подобно, но много ми е прясно на мен все още и не знам дали... Сякаш беше вчера. Да, прясно ми е. Той може би в някакъв момент нещо друго и аз... Кулинарно, може би. Да, аз много обичам да готвя, наистина. Пък и там не става толкова интриги. Ти си пълна врачка, тук що предрече бъдещето. Нострадамус. А ти промени ли се след къщата? Не. Нещо. Аз имах един период преди къщата, който ми беше малко такъв по-особен. Бях малко по-тих, но след къщата или по време на къщата, аз като цяло си го приех като една почивка. И си там и си ми беше така. Въпреки, нали... Значи... И да ти кажа, аз гледах голяма част от къщата и не видях много да спа. Аз те базикам. Ако мога сега ще се върна в къщата. И липсата на храна пак е добре. Всичко взема и драмата. Храна се от нея. А ти, примерно, понеже участвала и в формат, който е бил на остров. Колко време изкара там, да? С това нещо абсурд, разбирате, не знам какво трябва да се случи. Общо 24 дни, ама като изключим пътуването, 19. А имахте ли къде да спите или просто който къде да да хапат комарите. Навън? Да, и комари, не сам, то няма комари, а са някакви, Не не знам могат да какви. отвлекат някакви луди там. Да, и имахме нашествие от някакви, то не е комари, ами някакви като... Мухи някакви. Не, мухи, ами с крила, много странни същества. Като морски кончета. Като морски кончета, да, с крила. Имахме нашествие от тях няколко пъти и такова спиш навън, студено ти е, топло ти е. Ето това нещо, което аз Влагата те примерно наистина убива. няма да мога. Ти би ли се подложила отново на подобен тип изживяване? На остров да отидеш, да речем така в дивото? Значи на острова би, с Къщата не всичките там морски кончета, Да. за които тук ще спомена, но в къщата не. Абсолютно. Че тя се разбираше вътре повече с мишлето в изолатора, отколкото с вас. Грозито, аз съм водил много разговори с нея за тази къща. Тя продължава да твърди, че това е много ужасно преживяване за нея, но аз съм над нещата и си ми беше супер. А вие знаете ли, че освен нас, ще има и друг човек, който ще ни оценява? Не, сега разбирам. Наистина не знаете? Не. знаеш. Той всичко знае, те са си е така, лика при лика. Не знаех аз. Кой? Божана. Супер. Така ли? Божана ни оценява, да. Малко ще ми е гадно,
че Божана ще оценява някакви неща, защото със сигурност няма да се справя. Ако до момента ме е харесвала, може това след утрешния ден да се промени. Днес беше тук. А, така ли? Да. Браво. Аз си мислех, че още Не питайте как се изкарахме с нея. Как се изкарахте? Това искам да го В гледам. такъв случай. Не искате да го гледате честно, така ще кринжнете всички, така ще кринжнете всички. Ами, дърпахме се малко. Така ли? Нямам търпение. Подочух, че Божана ще участва, но това го прави още по-интересно. Нямам търпение да гледам как двете са се оправили в кухнята. Тези двете толкова не се харесват и долюбват, че да ги видя заедно, само двете, особено в сферата на Божана, просто е хляб за очите. Ако сме тук малко зрещи, малко да разчупим атмосферата. Това ще е любимия ми епизод. Не, дърпахме се малко. Припадам вече. Защо? Да, защо? Не знам. То от влизането почна, нали знаете... И аз съм такава, стига с тия физиономии, Божана. Аз съм останал с впечатление, че много се харесват от къща. Да. И зрителите според мен. Аз се харесвам Божана, тя е малко по-експресивна и такава, но пък вярвам, че не го прави с лошо и нещо от този сорт. Просто тя си е такава, то си идва отвътре и аз харесвам такива хора, не е напрягаща. Тя даже и в къщата не беше от тези хора, които всяват под някаква форма напрежение. Винаги, когато ставаха конфликти, тя гледаше да обръща нещата на базици, на някакви такива неща. Такива хора много харесвам и най-вече харесвам нейната самоирония за себе си, която има, защото по принцип за мен е човек, когато е страшно момент, трябва да има страшно високо ниво на самоирония. Готови ли сте за основното? Да, готови. Давай. Основното беше много красиво. Заповядай. Благодаря, Грозде. Това го тренирам. Много добре, браво. Да, изглежда много яко. Хареса ми как изглежда, хареса ми как тя го презентира, как беше плейтнато, също ми харесваше много. Просто аз наистина нямах никакво място повече в корема си за каквато и да е солена храна. Просто аз ям малко солено и искам сладко. Така, това е сос холандез, сами сме го правили с Яни, Яни го направи. И сьомгата е сьомга на пара. Супер. Добре. Аспержи, тук имаме чипс от... Забравих ли чипса някъде? На 3. Не става. Чакайте, стойте. Сега ще ви сложа чипс. Идвам. Така, Какво това е този чипс? Чипс от кожата на Супер. сьомгата. Добре. Аз започвам, Грозде. Заповядайте. Аз започнах вече. Какво има в холандеза? Да. Жълтъци Лимон има ли? и лимон. Да, Много усетих. лимон. Усетих. За пръв път я беру. Да ще видим как е. Само соса не ми хареса. Соса и аспержите не съм фен на тия работи, но рибата беше топ. Не ме питайте как я сготвих. Напротив, чакай. Защо? Не питаме как е сготвена пара. Кажи. Една пара и се готви. И се готви. Пускаш парата и се готви. Как се готви на пара? Божана ни помогна. Браво. Рибата беше добре. Пак може малко сол. Мисля, че тук сута липсваше. Значи сута беше шестият участник, който така не изяви желание да се появи, но като цяло много ми хареса. Мисля, че това, с което беше украсила отстрани соса или там каквото беше сложила, много добре допринесе и реално много добре се комбинираха двете. Абе, на мен ме харесва, честно казвам. Добре. И чипс е много. Топ е. Аз по принцип от рибата ям само сьомга. Тук е момента, в който казваш, че той не се яде. Ядете. Пробвай. Сега ще пробвам. Пробвай си да си мрънкал. Факто, че се опитаме да водим диалог, но предимно мълчим и ядем е показателно. Аз бях малко скептичен. Честно. Чувал съм те наляво надясно как разправяш, че не можеш да готвиш. Кога наляво надясно? Гледал си формата, в който съм участвала ли? Чувах там някакви неща. Какво? Не сте ли доволни? Много Доволни сме. Много ми харесва. Точно, изненадани. Нали? Виж, аз даже си го изядох. Искаш ли още? Не. Все още. Супер съм. Няма нужда от още. Това стана не прозачи ли кола, нали? Супер прозвуча. Да, хубава е храната, но нали, стига толкова. Десерт ще има ли? Аз даже не съм ял цял ден. Бързаш ли? Бързаш ли? Не, супер е. Нали чупам.
И какво е? Ти така кажеш се едно на сила. Ето това е да се стараеш цял ден, да даваш всичко от себе си. И накрая какво? Какво ново в вашите животи? Усетих, че въпросът е насочен към всички, най-вече към мен, може би, защото шегата на страна, сериозни сме. Зрителите, предполагам, го знаят, даже повечето от хората, които ни гледат и ни седят, го знаят. Ние след къщата на инфлуенсерите с Виктор сме се виждали няколко пъти, но тогава всичко приключи. Не е било такова да кажеш, във връзка сме неразделни, обичаме се, не. Просто сме излизали няколко пъти, пътищата ни се разделиха, защото сме много различни и не се разбираме. По-старому абсолютно всичко. Не е минало чак толкова много време, от когато не сме се виждали просто. За мен една седмица е много хубаво, брат. Добре, кажи тогава какво ново при теб. Нищо, ама, нали? Ама да пита. Никога не знаеш. Между другото, при мен върват нещата, аз съм доволен. Буташ Развивам се. Да, и музиката върви, между другото. Почвам чалга рап да правя вече. Да, Това продава, това върви. Купих един албански хит. И сега ще го направя на трап. Сега снимахме клип тия дни, много яко, ще видите. Това ми е страстта по принцип музиката. Просто почнах да занимавам там с TikTok и с такива работи и малко го бях занемарил, в смисъл въобще не обръщах толкова внимание на музиката и сега съм се стегнал и яко хитове. Натискаме яко. Върви ли OnlyFans кариерата? Да. Супер си. Между другото, мислям и аз да си направя OnlyFans. Аз съм ти първия сабскрайбър. Това само сериозно ли го казваш или се шегуваш? Въобще не мога да си представя Памеца гол срещу някакво огледало и да си взема, да си прави някакви селфита. Не мога да си представя. Трябва да го видя. Не, наистина не се шегувам, мислям. А какво смяташ да качваш там? Песни? Крака. Не, песни. Не песни. Какво ще пускам? Си показвам патерицата и ще думкам някакви мацки на клип, разбираш? То това продава реално. А па намеря, караш ли си я? Не я карам аз, но да, имам си я. Воза се. Нямам книжка. Даже сега ме докараха. Да. Нямаш книжка? Майре, бе. Не знаех. Никога не съм имал, да. Сериозно? Преди години употребявах някакви субстанции, които не мога да се кара. И ако имам книжка, ще си кажа, дай да отида до магазина, дай нещо да направя и ще ме фанат и ще лежа в затвора. Аз съм лежал и при мен е по-лесно се случват нещата. И затова по-добре да нямам книжка, за да не карам въобще, дори да си помислям. Сега вече като не употребявам, мисля да изкарам. Станах на 30, време е вече. Гроза, ти преди време беше казал, че голяма любов ще срещнеш декември месец. Остана? Срещна ли? Срещнах я. Браво. При мен има нова любов и може би това е първата публична изява, в която го съобщавам толкова в прав текст. Как се казва? Любов. Дай малко по-дъга. С вали. Не е с въл. Засрами се. Yes. Не съм аз. Вълнувам се дали има гадже от гледна точка на това дали тя е щастлива. Ако тя е щастлива, аз съм щастлив. Бъди щастлив. Аз го познавам, може би, или? Да. Аз чух нещо, Ти го познаваш? че е имала игра. Браво. Много се радвам за което. Ние не сме го коментирали скоро това, но браво. Задържахме се. Браво. Грозето е намерила любов, цъфти. Когато започна да говори по темата, видяхме пламъка в очите. Много се харесваме, имаме такава тръпка и открили сте се. Браво. Да. Да. Това е новото при мен. Да. Добре, че трябваше да питам. Що? Защото иначе мълчиш, не казваш. Траеш си. Първо са 5 дена ще си говорим. Да. Между другото, освен това, нейно предсказание каза, че аз ще страда много. В началото, като се виждахме с Виктор, аз се занимавам с астрални карти, вярвам в астрологията. И тогава, като се виждахме в началото с него, му направих астрална карта. И му казах, че моята любов, истинска любов, ще си я намеря ноември или декември. И така и стана. Аз ще съм да се мъча и гърча там в този период, в който се намираме в момента, така че надявам се само на нея да й се сбъдне. Какво ти подари за Свети Валентин гаджето? Рози ми направи изненада. Той знае, че много обичам ягоди. Купи ми ягоди на сърчице и цветя и книга. Книга ми взе да контролирам спокойствието си. Трябва да я прочета. Да не палиш моторетката. Да не палиш моторетката. Още не съм я прочела.
Трябва да Тя почна, по принцип защото... не е някаква неспокойна смисъл. Паля. Ма не си гледала много от къщата. Напротив, гледала съм, виждах вас като такива, не нея. Дай 5. Айде, дай 5. Чули? Пуснете всички записи. Да, върнете. Ретроспекция, моля! Тук, ако искате. И да обсъдиме нещата. Не без смисъл, нито е някаква физически агресивна, нито... Физически абсурд. Крещи, нещо, изтерясва. Не, аз съм чула да изпада в истерии. Това да ревеше е нормално и човешко качество по принцип. Не е някаква не, истерия. така е. Аз хиперболизирам. Не мога да се контролира, кой да си контролира. Тя си... Поне за мен сега. Ти у вас може да си... Аз от това, което съм видяла, не си Аз бях супер чил, истерична. накрая само нещо ви пуснах. Готови ли сте? Ами, да. Аз да. Да ви слагам десерта. Тук ще ви шокирам вече, ще видите. Айде, добре. Айде, сега ще видите какво Ти си го става. правил. Сама. Ехе. Мляко с ориз. Добре, айде, на какво залагате, казвайте, на какво залагате? Мляко с ориз. Мляко с ориз? Тирамису? Казвам аз, да. Добре. Шоколадово суфле. Аз имам нужда от сладко всеки ден, макар че ям веднъж на ден. В яденето ми аз мога да ям, да се нахраня само с сладко. Заповядай. Благодаря, вау. С шоколад ли украсяваш? С шоколад го украсих, да. Това са палчинки от спанак. Или матча. Може и мача Палачинки от спанак ли казахте? Да, или от авокадо. Сега Палчинки с ще авокадо. разберете. Палчинки от марихуана с... Не, аз такива неща не правя. Те са зелени, може да са извънземни палачинки. Да не е от киви. По принцип не очаквах десерт да изглежда толкова добре. Аз съдя по себе си, по това как изглеждат моите десерти. Не изглеждат добре. Но този десерт изглеждаше много добре. Бананови палачинки са с маскарпоне, ягоди. Така. И като цяло това е. Да. Добре. Обаче тези палачинки си ги правя по принцип. Тази торта си я правя вкъщи и идеята ми беше да ги направя с различен цвят, защото и в самия крем си има цвят. Жълт. Исках да е жълто и зелено, такова някакво извънземно различно. А вкъщи си я правя в смисъл от такава си торта, колкото да си ядем всички. Да. И сега ми хрумна гениалната идея да са такава мини торти. Много интересно. И хубава презентация Да, имате. между другото, презентацията е много хубава. Абсолютно, да. Ами, аз исках да направя така с лъжичката и отгоре пудра захар и тук да се отбележи, обаче забравих да взема пудра захар и пробвах с Виждал съм го брашно. това. И Яни ми каза, не дей, нали не дей с брашно. Да. И се отказах. Капайте. Добре. Хапваме. Извънземния десерт 10 от 10. Тук не мисля, че бих добавил нещо. Това ми хареса. Добро ли е? Много е добро. Това ми хареса. Добре останалото. Десертът беше наистина нещо, което мен най-много ме грабна. Значи тия палачинки искам пак да ми ги направиш, наистина. Обещавам. Добре. Наистина я направих с много любов за вас, честно. Речи си, да, браво. Ще да кажеш, че предното не е имало любов? Не, имало е. На всичко има любов, обаче това е единственото нещо, което правих сама от началото до край. Предното е имало любов и напрежение. Тук Тук само любов. Да. Ето какво било. Токсична връзка. Аз по принцип нямам никакви вкусови рецептори. Не знам как ще ги оценявам следващите дни, един Господ знае, но това, което опитах тази вечер, всичко много ми хареса, честно. Явно защото сме си го правили аз и Яни, нали знаеш, като от твоите рецети е много сладко. Всичко, което опитах, много ми хареса. Уникално папка на вал. Искаш ли за вкъщи? Може, що не? Наядохте ли се? Да. Честно сега, реалити като реалити, хареса ли ви? Да. Много бе хора, човек. Доволна съм от себе си. Не очаквах да го кажа тази вечер, защото още през деня си го мислех и си казах вечерта на синхрона, като ме питат доволна ли си, какво ще им каже човек. Доволна съм. Взех ви подаръци, не очаквайте нещо вау, малки са, но имат нещо такова. Как се казва това? Кажи го. Сантиментална стойност. Сантиментална стойност. Аз тия подаръци не ги очаквах. Не ги очаквах, защото аз нищо не съм подготвил все още, така че имам 2 дни да измисля някакви подаръци, защото няма да падам по-ниско. За всеки по-отделно. Аз не съм меркантилен. Личите. Да, като ме питат любов или пари, пари. Картие. Картие. Любовта е временна, давай картието. Излагах, меркантилен съм. Не, ще го съм. Не, аз съм, си парам по сентименталното, но нали сега, ако ти дават, взимаш, така че... Ето, първо на Илян и на Дани. благодарим. Исках по принцип тук да ви ги разпиша и
понеже няма да ви ги Ще ги разпитвам, ще ви целунеш. кажа какво се случва. Това са свещи. Ой, любимият ми аромат. Аз обожавам кокос. Кокос, Не знам дали нали? знаеш, да. Аз много обичам свещи, много обичам да си паля. Тя е улучила даже аромат, който много харесвам за дома, точно кокос. И много мил жеста. Взех ви свещички, защото вие знаете, аз медитирам и винаги си паля свещи. Исках да ви напиша, че ви пожелавам някой ден, дали ако медитирате, да си запалите тази свещичка и каквото Аз си ще я паля пожелаете, за ще ви се душманите. сбъдне. Защото е така, говорих с извънземните и казах всичко, което искате, тук в тия трубички го оставям. Амин! В крайна сметка се радвам, че бях първа, защото мина, денят беше много дълъг. Всякакви емоции днес и се ядосвах, и се смях, и крещях, и плаках, зад камера, разбира се, зад кадър и се разревах. И всички тези емоции, ето това ми липсва, ето това искам в реалити формати. Аз като ти казвам, че е като дрога, той е като дрога. В един ден ти се случват 1000 неща. Сутрин си щастлив, на обяд си тъжен, след обяд си агресираш, вечерта си влюбен. Много емоции, много преживявания. Липсваше ми това определено. Дайте да вдигнем още едно на здраве. Хайде. Имам. Давай. На здраве, за Хайде, хубавата на вечер, здраве. да. Благодарим. Много се радвам, че ми гостувахте. За нас беше удоволствие. Първата ни вечер заедно в интерес на истината мина доста добре. Явно като не живеем в една къща с всички тези хора, умеем да не се напрягаме, а да се забавляваме. Аз се радвам, че ги видях. Утре е мой ред и сега като разбрах, че ще оценява нещата, които сме изготвили Божана, по-скоро ме е страх, отколкото да се вълнувам. И се чудя какво извинение да си измисля, за да не се появя. Не. Няма да го направя. Спокойно. Здравейте, аз съм Даниела. Днес е мой ред да готвя аз. Аз са пиперки повече ще взема, ако случайно нещо се прецака. Вземаме го пасатора. Нямам избор. Макар че изобщо нямам идея как се пасира. Майка, как се пуска котлон? Как трябва да се надига млякото? Той по принцип е тук и ми помага, просто не иска да бъде сниман. Нейната идея беше 10 пъти по-добра. Не мразя гости. Това е пълен абсурд. Какво работи Даниела? Принцеса съм си. Ама не ме провокирай. Не, аз просто искам да си говорим истини.